Клиниката по пластично-възстановителна и естетична хирургия на Александровската болница. Това е единствената университетска клиника у нас, в която, поне в София, където се извършва целият модул на обучение по специалността, с изключение на изгарянията. Какво имам предвид? Именно естетични и възстановителни операции. Клиниката е най-старата в България, създадена е през 1972 година, като нейн основател е професор Вълкан Йовчев. Разполагаме с 15 легла и с персонал към настоящия момент от 23 души, от които 4 лекари с специалност. Въпреки малкия обем, малкия брой специалисти и като цяло ограничения брой легла, дейността ни обхваща целият обем на специалността възстановителна хирургия. Това, което бих казал до голяма степен уникално за страната, е реконструктивната микрохирургия, а именно възстановителни операции във всички зони на човешкото тяло с помощта на микросъдова хирургия, микросъдов шеф, със специално оборудване, операционен микроскоп и инструментариум, като в тая клинична база тези възстановителни операции се правят вече 10 години. Аз работя тук в структурата от 10 години. Друго направление основно на нашата дейност във възстановителна хирургия е реконструктивната хирургия на женската гърда, което най-често се налага вследствие на отстраняване на гърдата по повод на злокачествени образования. В нашата клиника се прилагат всички възможни техники, които съществуват, както вече споменах за микросъдовата хирургия, така и всички останали варианти на възстановителна хирургия на женската гърда. Включително и това, което е модерно напоследък, профилактично отстраняване на гърдата при генетичен риск и едномоментни реконструкции в същото оперативно време. Наред с възстановителната хирургия, по същия начин на много високо ниво е развита и естетичната хирургия. Не само на гърдата, на лицето като цяло, лечението на цикатрикси, контрактури и така нататък, което е свързано до голяма степен с хирургия на ръката. Също така това е част и от модула на обучение по пластично-възстановителна и естетична хирургия, заложено е в програмата за обучение по специалността. И не на последно място също така имаме докторанти, които се занимават, а пък и ние като лекари-специалисти, с дефекти след кожни образования, злокачествени в повечето случаи, обширни дефекти в областта на лицето и тялото, които могат да бъдат изключително инвалидизиращи понякога за пациентите.